Здравейте, лъвове, и добре дошли отново на моя YouTube канал. В днешното видео ще разгледам вашата месечна прогноза за май, за да разберете какво да очаквате в личен, работен аспект, какъв ще бъде съветът на картите към вас, както и коя ще е основната тема на месеца, ще разберете ако останете до края на видеото. И нека сега заедно с вас да видим коя ще бъде тя, коя ще е основната тема на месец май за всички лъвове. Какво ще ангажира вашето внимание? Семейството, естествено, семейната хармония, щастието, някакво събиране, някакво празнуване, пик в емоциите също така. Възможно е повече да прекарвате време с любимия човек, с семейството, с семейната среда. Може би някои от вас така ще се ангажират с някакви емоции. Също така една много голяма радост се задава при вас, което в никакъв случай не е лошо. Знаете, че предишните месеци енергията на картите беше доста предизвикателна за вас, така че надявам се през май месец да имате много поводи за радост, за щастие и за събиране с семейството, така че семейството и емоциите ще бъдат много важни за вас. През месец май нека да видим в личен, в любовен план какво да очаквате, лъвове. Някакви притеснения имате тук, защо тревоги, много-много напрежение се усеща по тази карта, някаква опасност е надвиснала над вас, не ви оставя на мира, има хора, които страдат от безсъние, които се тормозят, плачат, за нещо ще съжалявате, но за какво да видим? Ревност ли е това? Не мога да разбера, има някакво напрежение. Излязохте вие, кралицата на жезлите, но има една борба, една конфликтност в личните, в партньорските взаимоотношения. Възможно е някои от вас да се борят с конкуренция относно човек, към когото се стремите, да изпитвате напрежение, една борба, една конфликтност. Ако пък сте обвързани, най-вероятно ще имате проблеми в семейството или в брачните отношения, повече конкуренция, даже бих казала, че с партньора ще се надпреварвате кой е по-по-най и това може да ви доведе до сътресение или до някакво напрежение. Нещо, което потискате дълбоко в себе си. Също така, вие излизате тук, кралицата на жезлите, ще бъдете доста активни в личните взаимоотношения, може би ще бъдете... Дори бих казала, че ще влезете в спорове и ще бъдете малко по-изнервени, отколкото е необходимо. Но защо? Да видим. Да видим защо. В личен план какво да очаквате през май месец. Ето я кулата, която ще предизвика, ще изчисти нещо, някакво недоразумение. Това са конфликтите. Това са конфликтите. Нещо ще избухне изведнъж. Отвън ще дойде. Това е външна причина. Ами да, значи серията с по-предизвикателните карти си продължава и през май месец, за което съжалявам, но все пак това е обща енергия, така че надявам се да не отговаря за всички, даже за нито един, но излиза тук, че някой от вас просто в личен план ще преживеят сътресение в отношенията, някаква криза, някаква невъзможност, спорове, скандали, дори бих казала и раздяла се вижда тук за някой, не и за всички, но просто някаква временна криза, която се надявам бързо да очуми. Имаме две петици тук в случая, така че някакви сътресения, възможно е да имате недостиг на финанси, проблеми с здравето също така. Пажът на мечовете ще ви даде желание да говорите, да изяснявате, да търсите истината, справедливостта, обаче и виждам, че ще сте доста наострени и готови за конфликт, готови за борба, готови да срежете нечии така намерения, но кулата с партньора тук ще преживеете някаква трансформация, някаква промяна, което ще се случи изведнъж поради някакви проблеми, както казах, от финансов или от здравословен характер или просто нещо, което не ви достига. Има някаква невъзможност тук в случая. Да видим и Ленорман какво ще покаже, но за съжаление в личен план нещата не ми харесват. Да видим, лъвове, какво да очаквате.
Ето я змията, която излиза. Това са... Този конник се е запътил към вас, лъвове. Това е някакво ново начало или някакви новини. Възможни са разговори, обаждане от някакъв човек, но змията заедно с рибите изисква се една гъвкавост в личните взаимоотношения, особено в спрямо вашия партньор. Да бъдете хитри, да бъдете умни, да бъдете мъдри. Това се изисква от вас. Тук някакви пари се задават, някакви връзки и възможно човека до вас така да се издигне в службата или да получи някакви пари. Затова искам и да изтегля още една допълнителна карта. Ето сърцето, което излиза. Любовта ще победи въпреки предизвикателствата и препятствията. Възможно е някой да се опита да излъже, да изманипулира, като една змия, да се измъкне. Така че внимавайте, защото може така да има някакви проблеми заради друг човек. Някаква жена излиза тук, която може да ви създаде някакви интриги и напрежения в отношенията. Но очаквайте някакво пътуване или някой да се свърже с вас. При хората, които са в взаимоотношения, мъжете ще... така, при тях има някакво професионално развитие, финанси, много пари идват, много сделки ще се сключват. При жените трябва да бъдат много мъдри и много гъвкави в личните взаимоотношения и любовта тук си излезе. Нека да видим и с оракулското послание какво ще излезе за вас. Засей семената. За някой може би ги очаква много-много работа и труд в личните взаимоотношения. Нещо наново да се почне. Нещо, което изисква много време, много търпение. Тук виждаме една жена, която те първа засява семената. Те първа вкарва своя труд и след време вече ще се покаже плода. Ще се покажат резултатите, така че определено вкарайте повече търпение, време, изисква се време за развитие на тези взаимоотношения. Нищо не е загубено, просто изчакайте, има време още. Това са начални отношения, за някой тук просто ще се развият някакви начални взаимоотношения. Но имайте търпение, много скоро ще имате резултат. Добре, довидим в работен план какво да очакват лъвовете. Лечение. Виждате ли, тук излиза човек, който отива на лечение. Преминавате през някакъв много тежък период. Възможно е да изпитвате някакви здравословни проблеми, някакви затруднения, да имате блокажи с намирането на работа. Да ходите много на интервюта, да се опитвате да бъдете забелязани, също така за тези, които не работят. Много от вас ще се доверят също така на човек, който гледа на карти, ясновидец или пък астролог. Но много от вас преминават през много труден период, през май месец, излизате от тежка криза, възстановявате се, имате нови планове също така и опитвате се да бъдете забелязани. Нека да видим още какво ще излезе тук. Кралицата на пентаклите, очаквайте пари, очаквайте много работа също така, но и пари, добро парично възнаграждение. Ето ги скъпоценностите са пред вас, така че жените особено смятам, че ще имате едно... добро възнаграждение за труда ви, но може да имате повече работа през месец май. Също така има една неясна ситуация тук, която се очертава. Може би, както ви казах, някои от вас ще се допитат до човек, който разбира от таро или от астрология. Нека да видим още какво ще излезе тук в работен аспект при лъвовете.
Някои ще напуснат работа, ще направят някаква трансформация, други пък ще осъзнаят точно с какво им се занимава. Възможно е да се ориентирате към някакви по-духовни неща. Даже тук по тази жрица е възможно някои от вас да се ориентират към това да си създадат, примерно, блог или YouTube канал, свързан с карти, свързан с астрология. Знаете, че сега в момента има страшно много канали на български език, свързани с Таро. Така че тук има хора, които имат, може би, канал и ме гледат, които са от Зодия Лъв. Стражният съд, както ви казах, осъзнаване на мисията в живота ви, с какво точно ви се занимава. Възможно да се занимавате с нещо, което е в духовната сфера. Също така ли пък да напуснете работа, да се освободите от някаква тежест? Ами вижте, големи аркани, които... Кой знае какво развитие не виждам тук. По-скоро ще работите. Абсолютно аз смятам тук, че поне така се показва, че някои от вас ще работят в сферата на духовното, т.е. на духовни практики, работа с женска, мъжка енергия, с синхронизиране между тези две енергии. Възможно е някои от вас да проявят много компромис, много търпение в работата. Да ви се налага да бъдете като един вид медиатор, балансьор, дипломат в работните отношения, да помирявате някого от колегите си, ако някой има скандали или предизвика някакъв скандал, вие да отидете и да ги помирите. С тази сила във вас е силата, ето това сте си и вие, ето го така, лъвчето, което излезе. Възможно е повече усилия да влагате в работата, да ви е тежко, да ви е трудно, но пък имайте вяра, работите от сърце, така че ще се справите. В крайна сметка силата ще изисква от вас много физическа издръжливост. Нека да видим още какво ще излезе тук. Ех, още един голям аркан, отшелникът, къде без отшелникът? Определено тук има хора, които наистина ще се занимават с духовна практика и с духовни неща. Това ще го направите като професия, може повече да четете, да се уедините, да избягвате много компании, да търсите някакви отговори също така. Но тук има хора, които ще се развиват в професията си, ще се развивате. Ами, тук излязоха много по-интересни карти. Да видим и Ленорман какво ще ви покаже в работен аспект през май месец. Луната, работа с интуицията, отново се подчертава това. Значи тук има наистина хора, които работят с карти, които имат някакви така способности, но ще работите с интуицията. Това е професионално издигане, между другото. Много работа, кариерата ще ви бъде на фокус. Кръстът, някакви затруднения ще имате в работата. Възможно е тук съдбата да се намеси в работен аспект, някои да правят промени, други пък да изпитват затруднения. Трудно им е да намерят работа, лутат се, някакси сте се изолирали, отделили сте се от света. При други идва някакво издигане, професионална реализация в сферата обаче на духовното. И на лечението също така, но този кръст най-вероятно показва наличие на съдбовност, но и на затруднения. Думът излиза тук. Най-вероятно някои от вас са се фокусирали върху семейството, работят си от вкъщи или просто си стоят повече в къщи. Добре, да видим и тук съветът какъв ще бъде в професионален аспект. Трансформация и промяна, както се започна тук с Страшния съд. Определено някои от вас ще поемат по нов път в работата. Ще има едно осъзнаване, една промяна, ще осъзнаете своя път, който ви тегли. И накрая ще завършим с ангелско послание. Какво ще бъде то? Какво ще е ангелското послание за всички лъвове за май месец? Пречистване. С голяма любов и уважение те молим да премахнеш токсините от своето тяло. По твоя молба ще ти помогнем да намериш здравословни начини да се справиш с напрежението и да се освободиш от носталгията по стария си начин на живот. Предай грижите и тревогите си на нас и се радвай на прекрасните усещания в новото си пречистено тяло. През месец май периода ще бъде много подходящ за започване на диета.
за това да внимавате с какво се храните, да изхвърляте всички токсини от тялото си, всички ненужни дори мисли, емоции също така. Много добър период за пречистване, за започване на някакъв хранителен режим, спорт, диета, промяна в начина по който се храните. Така че това ви съветват ангелите. Ами месеца ще бъде доста шарен, но пък се надявам да бъде много положителен и много успешен, а с вас ще се видим много скоро в следващото видео.